На 19 юни, добър вечер с новините на телевизия Рекординг. 18 години затвор при първоначален строг режим за 22-годишният Станимир Колев от Димитровград постанови окръжен съд Хасково. Колев бе признат днес за виновен за това, че е убил по особено жесток начин от расистки подбуди 67-годишният Георги Минков. Припомняме, че жестокото деяние бе извършено на 22 февруари 2012 година. По време на съдебния процес днес Станимир Колев отново се отрече от показанията си. Обвиняемият подчерта, че иска 5-членният състав на окръжен съд Хасково да го обяви за невинен. Тройната съдебно-медицинска експертиза, направена от съдебния лекар доктор Христо Еленски и двама патоанатоми от МБАЛ Стара Загора, бе представена по време на процеса. Патоанатомът Еленски обясни подробно за настъпилата смърт на жертвата. Прокурор Георги Гешев заяви, че това престъпление е изключително тежко. Той подчерта, че съдът трябва да постанови доживотна присъда. Според защитата на Колев обаче, аргументите на обвинението се основавали само на самопризнанията на обвиняемия. Те бяха дадени по време на производството и Колев по-късно се отказа от тях. Смекчаващи вината обстоятелства са това, че Станимир е с чисто съдебно минало. Освен това, жестокото деяние на 22-годишния димитровградчанин било продиктувано от въздействието на алкохол, заяви адвокатът му. Припомняме, че на 22 февруари миналата година младежът тръгнал пеша към прабаба си в село Ябълково. Той носел нож. След това купил 3 чифта хирургически ръкавици, минал и през хранителен магазин, откъдето се снабдил с шише водка. Според първоначалните показания, които обвиняеме даде по време на досъдебното производство, деня на жестокото убийство той тръгнал на разходка с мисълта, че, цитирам, ако срещнеш циганин, ще му отреже главата. Тогава срещнал 67-годишният Георги Минков. Възрастният мъж по това време събирал дърва край помпената станция Крумска тераса. Колев се приближил с ножа и наръгал възрастния човек, въпреки че Минков не бил от ромски произход. Пътят между селата Къснаково и Клокотница ще бъде ремонтиран с проект по програма за европейско териториално сътрудничество България-Гърция. Реконструкцията на участъка е на стойност 3 милиона 208 хиляди евро. Днес бе даден официален старт на ремонта. Край Димитровградското село Къснаково, кметът на община Димитровград Иво Димов и управителят на фирмата изпълнител Кузман Кузманов направиха първата копка. Разработката бе спечелена наскоро от общината. За нея са заделени над 1 милион и 300 хиляди евро, а община Софли, която е партньор по проекта, участва с 1 милион и 800 хиляди евро, информира кметът Иво Димов. Щастлив, че днес даваме старта на един проект, който за мен е изключително важен, не само за областта, за Димитровград, за село Къснаково. За мен е изключително важен проект, тъй като той ще осигури нормален достъп до една от най-значимите туристически атракции в община Димитровград, на светилището на нимфите. 5000 тона асфалтова смес, 12 000 кубика земни маси, 7000 кубика трошен камък ще бъдат използвани по време на реконструкцията на 2,7 километровата отсечка. Този участък, знаете, от тук до Клокотница и до главния път 1.8, в краищата има проблем и този проблем проектанта предлага да се реши, като се изкопае ощетената част и се замине с нова трошнокаменна настилка и нов асфалт съответно. Отделно е предвидено поставянето на 8000 метра бордюри и 5000 метра тротуарна настилка в село Къснаково. Ремонтиран ще бъде и 400-метровият път, водещ към извора на нимфите и Афродита. Кметът Иво Димов ще изпрати писмо до своя колега, кметът на община Хасково Георги Иванов, с молба да бъде отделена сума, с която да бъде ремонтирана и частта от пътя, попадаща в съседната община. Хасковските депутати от ГЕРБ ще бранят от политическа чистка доказалите се професионалисти начело на държавни структури в региона. Това заявиха на пресконференция днес в областния град 4 народни избранници. Винаги когато тая комбинация от партии вземат властта, правят чистки. Ако се върнем 4 години назад, 2009 година, ние сменихме някои директори, но не чистка навсякъде. Защото някои от тях са професионалисти и останаха от предходни правителства. Местните депутати припомниха и решението на парламентарната им група да не участват в заседание на Народното събрание. Това ще стане едва когато се обсъжда нов избирателен кодекс. Причината да вземем това решение е факта, че последната седмица хората красноречиво показаха, че
не искат този състав на Народното събрание. В последния един месец единственото, с което това Народно събрание се занимава, е реваншизъм, клиентелистки законопроекти, овладяване на силовите структури, реформи в силовия сектор с политически и икономически цели. Местните депутати разкритикуваха работата на Народното събрание. Според тях не може да се гледат законопроекти в пленарна зала, без те да са минали през постоянните комисии. Такива обаче все още няма сформирани, вече месец откакто заработи Народното събрание. На 1 юли ще бъде открито плувното лято в Димитровград. До тогава трябва да приключи мащабния ремонт на единствения общински басейн «Химик», информираха от общинската администрация. Ремонтът на плувния басейн възлиза на над 200 000 лева. Там е изградена пречиствателна станция. Тя ще пречиства вода с обем 1000 кубика. За да бъде пречистена водата и да се поддържа кристално чиста, от 24 часа в денонощието системата ще работи от 15 до 16 часа. Това ще помогне да се повиши температурата на водата, като няма да се празни басейна цяло лято. Това ще бъде в края на сезона само за почистването на самото корито. Басейнът е боядисан със специална хидроизолационна боя, бордът е облепен с противохлъзгащ се гранитогрес. Проектът включва и основен ремонт на тоалетните и съблекалните на плувния комплекс. Поставени са и 3 броя соларни душове, отчетоха от общината. След настояване на кмета, ОП Благоустрояване облагородяват пространството около басейна, като се слагат плочки над 1000 квадрата вибропресовани, цветни, около басейна, големия, детския, пътеката покрай басейна. Поставена е нова чешмичка за вода. За края на седмицата е предвидена 72-часова проба на цялата инсталация. Ще бъдат взети и проби за лабораторен анализ на водата. Ден на отворените врати бе организиран в основно училище Христо Смирненски. Учебното заведение посрещна десетки първокласници. Бъдещите ученици обиколиха няколко кабинета, в които се запознаха с учителите, играха, пяха, рисуваха и спортуваха. На днешната първа среща с училището и преподавателите, бъдещите първокласници гледаха филм в една от класните стаи. В друга учителите рисуваха и изрязваха с тях фигури, които станаха част от цветния декор на кабинетите. Имаше и такива, които се отличиха като добри певци и други, които заложиха на спорта. А идеята за днешния ден на отворени врати е отдавна. Това е вече една традиция в нашето училище, която се прави за 5-та поредна година. Идеята е да разчупим представата на детето за училището. За това, че училището не е само една институция, в която децата се учат, а е място, където можеш да играеш, можеш да рисуваш, можеш да правиш хвърчила, можеш да пееш. Така сме разпределили и тези стаи, които са долу в момента. Едни играят, други правят хвърчилата, трети спортуват. Това е голямата идея. Да се разчупи представата на детето за типичното, за това, което е в момента нашето училище. Оказа се, че децата се радват за избора на своите родители за училище и с радост се включиха в инициативите, които преподавателите бяха подготвили. Естествено, имаше и някои разплакани от първия досег с училищната среда. Тук ли ще учиш и харесва ли ти? Днес как прекарваш деня? Много ми харесва. Искам да уча в това училище, защото е много хубаво. И можеш да рисуваш, да гледаш кино, всичко. Да, тук ще уча, харесвам. Много ми харесва и тук ще уча. 128 първолаци ще прекрачат прага на учебното заведение на есен. Приемът на документи е от 1 март до 30 май. Около 15 родители закъснели с подаването. Преопределящо не е квартала, в който живее кандидата. Ако друг член от семейството учи в това заведение или един от родителите на детето е учител в Христо Смирненски, това е предимство за прием на първокласника. Децата, които са в предучилищна група към училището, също се ползват с предимство. Документи се подаваха от 3 до 7 юни. Училище Христо Смирненски в областта било единственото основно училище, в което възпитаниците се радвали на цветни униформи вече 8 години, разказа още директорът.
По повод 21 юни, денят на лятното слънцестоене, Астрономическа обсерватория при Младежки център Хасково стартира кампанията "Измери се по Слънцето". За целта от Астрономическата обсерватория са изработили специален слънчев метър. Той показва дължината на сянката на човек с определена височина в дните на лятното и зимното слънцестоене и на пролетното и есенното равноденствие. Началото на лятото, което тази година настъпва на 21 юни в 8 часа и 4 минути, ще бъде отбелязано с оригинална инициатива на младите астрономи. В интервала между 13 и 14 часа на площад Свобода те ще предложат на гражданите на Хасково да измерят височината си по своята сянка в момента на местното пладне, моментът, когато слънцето е най-високо над хоризонта. Идеята на тази кампания е хората да видят нагледно колко голяма е разликата в техните сенки през различните сезони, да се убедят и запомнят, особено по-малките деца, че най-къса е сянката на предметите през лятото и така да осмислят ролята на слънцето като основа за измерване на времето. Още нашите прадеди преди хилядолетия са знаели и използвали слънцето за създаване на часовника и календара, но ние днес малко сме забравили и пренебрегваме тези природни закони, допълват от Астрономическата обсерватория. Старата водна кула в Димитровград ще бъде превърната в туристически информационен център. Това ще стане след приключването на ремонтните работи на ЖП надлеза и изграждане на ново кръгово движение на булевард 3 март, информираха от Общинската администрация. Туристическият център се изгражда за нуждите на международния проект Атриум, който цели създаването на европейски маршрут. В него си партнират 11 държави. Идеята е представена в италианския град Форли, където от 12 до 15 юни се проведе финална среща по проект Атриум. Този пилотен опит, който се състоя в рамките на 4 дни, беше организиран за да промотира бъдещия международен туристически маршрут, който маршрут в продължение на 2 години беше разработван от 18 европейски партньора от 11 страни. В рамките на срещата са проведени 3 тематични конференции в областта на историята, архитектурата и туризма. Акцент за община Димитровград бе учредяването на асоциация Атриум, която ще поддържа бъдещият културен маршрут след одобряването му от Съвета на Европа. Това е един голям шанс за града ни, включването в тази асоциация и членството всъщност на господин Иво Димов в управителния съвет, като почти няма никакви съмнения, че маршрутът ще бъде одобрен, тъй като госпожа Пенелопе Ден, която е директор на Европейския институт за културни маршрути към Съвета на Европа, присъстваше през цялото време и заяви подкрепата си за маршрута Атриум. Втората среща на управителния съвет на Атриум ще се проведе през септември в град Лабен, Хърватска. По проекта е предвиден 3-дневен празник в Димитровград в началото на септември. Вестник Хасковска Марица навърши 10 години. Екипът на регионалното издание отпразнува датата в тесен кръг. Първият брой на вестник Хасковска Марица е излязъл на 19 юни 2003. В момента 4 репортери пишат в изданието. Главен редактор е младият Георги Пеев, който доказа, че с професионализъм и амбиция възрастта не е важна, за да бъдеш на такъв пост и да вършиш работата си както трябва. Един от най-старите кадри е професионалистът Цанка Семерджиева, която стартирала своята кариера като репортер преди 8 години, а по-късно станала заместник-редактор. За 10 години се случиха много неща, вестника се промени страшно много. Какво ни очаква от тук насетне? Да се променяме още и все така да имаме читатели. Познатата майсторка на цветната атрактивна страница Шум и блясък, която радва хасковли от години с новини от шоу-бизнеса и българския елит, както и живота на местните хора, е Весела Тодорова. Като социален репортер тя започнала да работи във вестника преди 7 години. Преди това съм работила в радио. Отговарям за какво ли не. Първоначално започнах като социален репортер, впоследствие съм била и спортен, с ресор ми е образованието. Сега основно за мен е страницата Шум и блясък, на която има светски и културни новини. Вестниците, по мое мнение, пък и медиите въобще, напоследък се залага повече на негативни новини, на смъртни случаи, на неприятни неща и хората чрез тази страница фактически получават така глътката
хубаво настроение. За 10 години ежедневникът е събрал много читатели и е станал част от живота на хората. Сред имената на репортерите няма как да не споменем и името на един много важен човек за спорта в областта – Веселин Тонев. Той умее да радва любителите и самите спортисти с обективността и професионалните си материали. Най-младата в екипа е Нета Кутелова, криминалният репортер, а най-старият в България и все още действащ фоторепортер е небезизвестният Каракин Каракинян, който е заснел всяко кътче в града на Богородица. От 1954 година се занимавам с фотожурналистика до днес. Аз с фотография се занимавам още като малък, като бех на 14 години, на 12 години, т.е. не на 12 години, при баща ми. А тогава фотографията беше първобитна. Казва се моментална фотография. С едни съндъци такива големи, мъжкаш главата вътре. Беше от приказките. Но сега вече стигнахме, виждаш докъде. А какъв трябва да бъде един журналист, съвети дадоха репортерите на Хасковска Марица? Да бъде любопитен. Трябва да бъде всестранно развит. Да знае какво търси, какво трябва, да гони новините, да изненадва с най-различни снимки. Да разказваш интересни истории, да са истински и винаги да бъдеш обективен. Кака Снежка рано сутринта достави на празнуващите от своите специалитети, за да подслади деня им. Уникален средновековен атракцион бе открит днес в района на крепостта край село Мезек. Военен лагер с палаткови съоръжения, каруци и макети на коне са само малка част от атракциите, които вече ще посрещат посетителите на средновековната крепост. На откриването присъстваха изпълняващия длъжността областен управител на Хасково Николай Нанев, кметовете на Свиленград инженер Георги Манолов и на Ивайловград Диана Овчарова, консулът на България в Одрин Руско Георгиев и много жители на Свиленград, Мезек и околностите. Всички гости на събитието имаха възможност да видят възстановка на средновековен военен лагер, настъпление и мирни преговори между войски в реставрираната крепост. В постановката се включиха Любен Чаталов, Пламен Сираков, Дидо Мачев и много местни любители и актьори. Целта на проекта е подкрепа и подобряване на туристическите атракции и свързаната с тях инфраструктура на средновековната крепост и тракийската гробница в село Мезек. Общата стойност на проекта е малко над 3 милиона и 100 хиляди лева. Освен военен лагер са предвидени още игри за туристите – пейнтбол, стрелба с лъкове, арбалети, хвърляне на ласо и други. Изградена е и пикник зона с маси и столове от дънери. Традиционен спортен празник организира Младежкия парламент към Младежки център Хасково. В спортната надпревара се включиха ученици от 6 училища. Отбори от езиковата гимназия професор доктор Асен Златаров, природо-математическата академик Боян Петканчин, строителната цар Иван Асен II, гимназията по туризъм Александър Паскалев, СОУ Васил Левски и сборен отбор от възпитаниците на дом Асен Златаров и гимназията по селско стопанство участваха в спортната надпревара. Първи излязоха на футболна среща отбора на Васил Левски и гимназията по туризъм. Представителките на нежния пол пък играха волейбол. В стритбола се конкурираха 4 отбора момчета и 4 момичета. За 7-ма поредна година Младежки център организира такъв спортен празник и винаги изненадва участниците. И учители по физкултура се включиха в турнира днес. За победителите имаше осигурени купи и грамоти, както и предметни награди от проекта на доброволците Дани Фейган и Фененц Мацко «Изкуството в живота на младежта». Дани Фейган е инициатори на поредната нова клубна дейност, която ще стартира от другата седмица. Е идеята на Дани Фейган, доброволеца от Ирландия, да организира 2 пъти седмично бягане, курс по бягане той го нарича, който ще стартира всяка вечер 8 часа пред Младежкия център. И всички младежи, желаящи, са поканени да участват. Спортният празник бе открит с изпълнение на Димитър Русев Мутата, който се погрижи за музикалното оформление. Песен от филма Революция Z изпя словакът Мацко. Възпитаници на балетен център Галаксико ще участват в международен балетен конкурс във Варна. За престижния танцов форум ще пътуват утре 3 балетисти.
Ясмин Кирилова, Александра Драгова и Георги Каменов ще представят Галаксико на варненска сцена. Те ще преминат предварителен кастинг. Ако се представят добре, ще бъдат допуснати за участие, сподели хореографът Тихомир Митев. И сме единствената българска трупа, т.е. български солисти, които са поканени, защото това са покани, които се изпращат специални сивите, специални изпълнения, видео на участниците и международно жури, арбитражно, което преценява кои състезатели могат да бъдат допуснати на това състезание. Така че утре на нас, на тези трима състезатели, им предстоят предварителните турове и всъщност в петък и в събота за нас, дай Боже, започне реално състезанието. От Галаксико се похвалиха с успешното им представяне на Хасковския международен фестивал «Вълшебен свят», на който бяха отличени с над 40 купи. Те взеха и голямата награда Гранд При. Това беше по-важното от 19 юни. Емисиите на телевизия Рекординг и други важни новини можете да проследите на нашия интернет сайт. От дежурният екип. Спокойна вечер!